След като пуснахме хвърчилото, се позабавлявахме и идва времето то да бъде прибрано. Първото нещо, което трябва да извършим е да развържем опашката от хвърчилото. Да я освободим. Сега, има вероятност, може да оставим и вътре, може да оставим и отвънка. Аз бих ви препоръчал, ако нямате отделно торбичка, да оставим вътре опашката, за да има по-прибран вид самото хвърчило. Затова може да оставим завързана за хвърчилото. Какво трябва да направим в случая? Първото нещо е да освободим тая една дългата лата от задния край. Това става като хванем латата и ето в тази част с изтегляне на хвърчилото, освобождаваме тази лата. По този начин вече спокойно можем да отидем в атакуващия ръб, в челото на хвърчилото, да освободим и предната част с издържане. Ето какво се получи. Следващото, което трябва да направим, е да разглобим дългата лата на две части. Разглобяваме я и изваждаме по-късата част от глобащия механизъм. По обратен път връщаме кръстачката ето в тази позиция. Така. След което освобождаваме единия край на хоризонталната лата. Изваждаме я. Другия край освобождаваме. Можем да оставим спокойно, ако искате, сглобващия механизъм на тази лата, за да не се губи. Но важното какво е тук? Ето по този начин самия детайл трябва да бъде хванат за тая връв, носещата връв. Ето по този начин, виждате, ако искате тя да не бъде загубена, можем да използваме една от латите, просто като застопоряваща. Ето да речем, ето да бъде така. Просто временно действие. По този начин се подготвяме латите една под друга. Ето така. И можем да започнем да прибираме останалите детайли. Опашката. Ще помоля само колегата да дойде близко да снимаме. Забележете, тук има едни пръстенчета. Ето този вариант можем да използваме нашата опашка да бъде по-прибрана, за да не се оплитат вървите в тия стотици ресни, които при едно оплитане разплитат се, но след това, когато дойде време да използваме хвърчилото, при едни хубави условия, ще трябва вместо да се забавляваме, да си губим времето да оправяме именно тази връв, да я разплитаме. Затова най-добре е още при самото прибиране на хвърчилото те да бъдат наместени пискюлите, така да кажем. Ето така в едно снопче, връзвате си го временно тук. Това е помощна връв. Виждате, че тя служи само за ето. След което развързвате си, изтегляте си пискюлите и опашката ви е подредена и готова за употреба. Ето, може да се използваме в този край. Да си я сложим. След което започваме първа част на прибирането. Носовата част е загръщаме навътре. Съответно, ето, краищата. Тук ще видите, има усилващи дъкрони. И затова идеята е те да не бъдат мачкани грубо, а по-скоро при прибирането да се получава навиване, отколкото прегъване. Сега, всеки един кайтър с времето си открива своя начин, който му е най-удобен.
най-бърз за прибиране на хвърчилото. В момента абсолютно импровизирам. Показвам един от многото начини за прибиране на такова хвърчило. Не е казано, че трябва да използвате точно същия вариант, просто едно примерно прибиране. Ширината на кълъф е около 12 см, затова когато си сгъваме вече последното прегъване като правим, долу-горе трябва да имаме това предвид, че ширината на нашето хвърчило да е приблизително със същите размери. В началния край, ето тук е с велкро, така че е лесно също за използване ръкавчето. Първото, което правиме, ето по този начин, виждате, че тук е огънато като фунийка, а не е причупено. Карваме този част на хвърчилото. И правейки го на руло, го настъпваме в този чохъл за прибиране. Ето, по този начин нашето хвърчило е готово прибрано в кълъфа, който е 1,50 м. Параметри. Естествено, внимавайте, макар че лакти са здрави, да не бъде настъпвано хвърчилото, някъде се претърпвано при прибиране, за да не се счупи и вътрешната лапа. Ами това беше. Пожелавам ви приятно изкарване, приятно прекарване на времето и успешна употреба на този модел хвърчило.